Айде бе, няма ли някакви си отвън да си разходите? Вижте тук колко са интересни тези животни. Ето се намираме в един зоопарк и ви снимам всичките животни, само че Дъро ни пречи малко. И баба също. Много са интересни животните. Явно ще продължим по-късно, защото тук има много животни около мене. Не мога всичките да ви ги снимам наведнъж. Но един паун ще отворя перата. Знаете ли колко е много хубаво? Не можеш да го лъжиш. Да. Да ще отворя един паун. Абе, що не снимаш, мога да направиш видео така снимки, което да... Да отивам натам, да ви покажа пауните. Това е много хубаво между другото. Може би... Ето вижте пауните колко е сладичко. Явно ще продължим малко по-късно, защото тук има много животни. Не мога да ги снимам всичките наведнъж. Чао!